Да. Здравейте, аз съм Саша ВГ, сме Крис ВГ и днес ще играем на асоциации. И да. И днес ще правим асоциации. И да. Аз ще извадя лист пред Крис и той трябва да ни обяснява какво е. Върни. Така. Значи, давай, обясни го колко можеш по-добро. Предръжките така се чувствам добре до теб. Минаваме от град на град и от страна в страна. Прогнозата не знам за този ден, но играта е в... Вече? Да. Yes! Първият ти е аз. Да, ти сега вадиш и аз трябва да го познаем. Сега! Не, аз не го знам. Аз съм дома точно. Слагай го там, Али. Аз съм... Ох, сега. Давай, обясняй. Няма мисли, че не знаем. Знаем колкото по-отгоре, че може. Закъснявам човек, хванам... Трафика. Някакво там, давай ти си. Вали. Изгреяла ясна звезда сал за тебе. То ме било ясна звезда сал за тебе. То ме било ясна звезда. Да, Ангел мисли. Да, слагай там. Сега, айди. Трудно беше, аз съм ли? Да, ти си, да. Да видим. Смокиня, направи се на свиня. Соцопол, Актопол, цяло лято парти има. Градина, смокиня, направи се на свиня. Соцопол, Актопол, цяло лято парти има. Не сдържам, ще спържам. Бих изпусна сладолет върху те. С въжи ще вържа и ще те намаж с мен. Тупето бе. Валя друга, айде. Сега, тая ако ми я покажеш. Хей, пияната тоягата се малко баунс. Тази ако съсети. Брат, ти го извадя съсетя. Извади го ми направо. Да ми береш съсетя, аз според. Чай, аз... Абе, Бе, не видяхме. ти се знаеш. Да, бе, да, ще го знаеш. Вади другото. Не, аз трябва да кажа. Аз не видях нищо. Лошо ми е. Не ми са. Обратно ли? Не. Ти го оста си. Кочина, най ми е удобно, допето ти сочно, ставам като животно, един път как... Сега, аз валя. Обратно ли? Не. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, не се пропивай, сине. Остави ме, нека се напия, изтрезея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и отрада, като гледам моя син да страда. Добре, как ме жастиш? Сега дай си нещо в канелата. Кой е отваря? Точно съсетих. Давай второто предизвикателство е канелата. Да. Я ще направя. И да. Подготвили сме и дъвки. Следващото предизвикателство е да вземем 5 дъвки. И да сме на без да ги гласаме. Да.
и да си ги натъпчим в устата. Тия с кой бяха? Не знам. Да, ще ги помня за днес. И да, започвам. Чакай сега. 3, 4, 5. Да. Аз отварям първата. Още ще отворя. Аз още не мога да отворя нещо. Не знам какво стана. Тъс ще. Аз май втората. На сега до къде е ока. На мен не ми. Горе, само малко. Само малко. Абе, ще ми се отваря. Аз не ще да се отворя. Втора. Чакай бе. Трета. И моята дъвка. Това е много голямо, между другото. Тук предизвикателство е Whisper Challenge. Какво правиш? Чакай. Малко се чуш. Да. Толкова стига. Сега. Какво правиш? Какво ядеш? Не. Какво правиш? Какво правиш? Да? Така. На колко години си? На колко години си? Какво пушиш? Говори си, болен. На колко години си? Колко дъвки си взял? Не. На колко години? Години си? Какво си извади от кутията? Абе, сърточи съм бе, момче. На колко години си? Не разбирам. Ще си по-прост. На колко години си? Не ме чувам. Какво обичаш да ядеш, когато си на масата? Нищо не те чувам. Какво обичаш да ядеш, когато си на масата? Колко дъвки обичаш? Не. Да, я пак. Какво обичаш да ядеш, когато... Чакай малко. Сега, какво? Обичаш да ядеш, когато си на масата? Какво? Обичаш Да ядеш, когато си на масата? Да ядеш Когато си на масата? като храна. Не. Когато? Която? Когато? Давай сега, когато си на масата? Какво обичам да ям, когато съм у вас? Не! Какво бе? Какво обичаш да ядеш, когато си на масата? Какво обичам да ям, когато съм на масата? Да. Yes! О, учител. Колко? Не, добре. Колко клипа имаш? Колко? Клипа Имам. Анте. Коя марка ти е любимата? Всъщност, коя марка кола ми е любимата? Да. Коя марка кола? Всъщност, коя марка ти е любимата, казах. Коя марка ти е любимата? Коя марка ми е... Не знам. Коя марка ми е любима? Да. Обичаш ли горчица? Горчица. От първи път дева си човека си. Обичаш ли да играеш в футбол? Обичаш ли да играеш... Майнкрафт? Добре, не какво? Не. Обичаш ли да играеш в футбол? Обичам да играм много. Не. Добре, не. Че си... Значи от пети опит губиш, нали, точките. Че малко да я рисна песента. Що? Сега, викам, че от пети опит, нали, губиш точките, сега си от трети. Сега, обичаш ли да играеш в футбол? Обичаш ли да играеш в футбол?
играеш футбол? Чай, бе! Да го гласа той нещо. Обичаш ли да играеш футбол? Обичаме да играем футбол. Да. Какво? Да. Да. Yes! 4 Обичаш? Обичаш? Не, няма да ти. Забрави. Добре. Колко якета? Колко? Якета? Лятни? Не, якета. Колко? Якета. Якета? Антай? Си? Какво? Си? Виждал. Анта. Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш видеоклипове с мен? Чай малко. Не се сещам. Не мога да чуя хубаво за да твитите. Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш видеоклипове? Дай пак. Харесваш ли моят папагал и обичаш ли видеоклипове да снимаш с мен? Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш с мен видеоклипове? Нищо не се чува. Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш с мен видеоклипове? Дали харесвам Shadowhead? Добре, айде се. На много ще помня. Дали харесвам клиповете ти? Не. Дали ще харесвам канала? Не. Какво? Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш с мен видеоклипове? Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш с мен видеоклипове? Харесвам ли клиповете ти? Не. Дай пак. Дай пак. Харесваш ли моят папагал и обичаш ли да снимаш с мен видеоклипове? Харесвам ли папагала?